удоволствие бих си говорил с Слави Трифонов на интервю. Поред мен всички тия неща, които са казали за мене, по-скоро ще гледат в земята, отколкото да ме гледат в очите. Не знам дали ще имат смелост да ме гледат в очите. Те ми направиха адска услуга. По този начин, може би не са го осъзнали. Ако се сравна с някой друг, това означава, че аз признавам едно ниво. Независимо дали е то по-голямо от мене или по-надолу. Mm-hmm. Но аз сравна ли се с някого, това означава, че аз оттам нататък няма как да кача нагоре. Ти как прие подметките от шоуто на Слави, когато вървеше твоето предаване? Гледа ли ги тогава? Как приемаш цикатридина? Как го приемаш това? Еми, зачудих се. Зачудих се на това. Дали е достойно? Дали е... Някакво бях... Верно ли? Това ли е? Аз те питах и като се видяхме тогава. Това ли е? Но искам да знам. Еми, вече мина това време. Това ми беше коментара. Наистина, това ли е нивото в момента? Това ли е? Значи, вие сте от гледната точка, нали, на страшно опитни хора, на хора, деца имат собствена телевизия в момента, супер високо. Извинявайте много, благодаря ви, че ме коментирате, защото вие току-що ме сложихте до вас. Те ми направиха адска услуга. По този начин, може би не са го осъзнали, но те автоматично, човече, в смисъл, те автоматично, да, с тези подмятени коментари, те изтриха 20 години опит, собствения си опит, слагайки някой келеш като мене до тях. Как може те въобще да си помислят да се сравняват? В смисъл, да ме коментират въобще. Това е имиджово даун, леща. В смисъл, не може да си позволиш да правиш такова нещо. Най-малкото, че няма откровена провокация, няма биф. Да, ти нищо не направи. Аз просто за добро или за лошо се превърнах в лице на някакъв спор, който нямаше, да кажем, тяло, нали, да, смисъл, измести. Да, чувстваш ли се така? Защото това може би беше спор. Не, някои ме чувстваха така. Аз нямах абсолютно никакво отношение към това. Да. Не мога, за мен е смешно цялото нещо. Развиш, да. Аз само трупам дивиденти от това. Mm-hmm. През цялото време аз съм трупал дивиденти от цялото нещо. Аз затова няма как да се обида чак толкова много по някакъв начин. Защото хората малко или много, не мога да не знаеха кой е цитиридис, обаче знаеха, че има някакъв цикатридина. Сеш се? Да. И цикатридина рано или късно стане цитиридис. Просто те сложиха името ми в умовете на хора, които нямаше още да му открият. Благодаря. Добре. Да, едно благодаря. Ами да, мерси. Ти гледал ли си шоуто на Слави, когато преди да ги махнете? Естествено. Какво? Значи... Не, в смисъл, интересно ми какво ти е било отношението към Слави, защото сега в един момент този екип някакси се обръща към тебе. Бате, всеки иронично, гледал шоуто на Слави. Представям сега, аз съм фен на абсурд и изведнъж абсурд да се обърнат иронично към мен. Как се почувствам? Но на мен те сме били идоли, а при теб не е било така. Да, не мога да кажа, че съм бил турбофен, нали, на Слави по някакъв начин. Че нали, да съм гледал, нали, към него, но съм го гледал. Естествено, всяка вечер, то това се гледаше. И нали, винаги си спомням за Цеко Сифония, за Емси Фарония, такива, нали, за тях актьорската вечер. А и всички неща, нали, съм гледал, съм ги чакал с нетърпение. Е чакал вице на Слави в края на шоуто. Интересно е, нали, драги зрители, не знам си какво, да погледне към публиката. Аз съм го гледал това и без да знам, но знам елементите на предаването. Да. Знам какво прави, знам какво започна да прави, когато, нали, се чудеше какво да прави. Тоест, аз сега виждам, че онези, например, реалити форматите, които са в предаването, всъщност тези реалити формати не са нищо повече от това. Хора, какво да правим, това, което сме правили до сега, вече не работи. Дайте да тестваме нещо ново, което да трупа допълнително рейтинг. Или нов рейтинг, или да остане същия, но с нещо ново. Да. И те сработиха тия неща. Бяха много успешни повечето формати. Излязоха хора, като Крисия, която, нали, продължава в момента да се развива. Абе, много интересни неща успяваха да правят там. Точно за, нали, в целта да се променят и така нататък и така нататък. И съм го гледал с интерес. Определено съм го гледал с интерес, но не до толкова, че да се обида, когато те казват от мене. Реално в България не мисля, че има човек, дето да ме обиди по някакъв начин такъв. Бро. Не, браво, това е, защото имаш фундамент, брат. Както аз мога да се обидя. Да, е, това е, да. Смисъл... Окей, аз нямам коментар. Да. Пич, знам. Фото някой ми каже, аз на себе съм си го казал вече хиляда пъти. Аз съм си казвал, да, не точно мое. Така, брат. Не мое. Точно така. Между другото, съжалявам, когато ми бяха тук гости и хора от екипа на Слави и сме говорили за предаването и деца, в момента не мога да си спомня нищо, какво са казали, брат. Обаче, ти срещал ли се с някой от техния екип? Засичал ли се? Наживо, не. С Ивайло Войчев, с Сил Сиромахов, с
Не, не съм имал жива среща с тях. Ема те са там. Никога. Ами знам, не знам как не сме се виждали, смисъл, защото на те наистина офисите, офисите на 7-8, ма и ние влизаме от там, човече, наистина нямам представа, или аз отивам много рано, или те отиват много късно, нямам представа как стават нещата. Ма не сме се засичали. Аз знам, че са минавали от там. Искам да се видите копа, искам да видят колко си готин. Аз искам, не знам, а ме чудно те как ще ме погледнат, защото според мен всичките тия неща, се казали за мене. А по-скоро ще гледат в земята, отколкото да ме гледат в очите. Не знам дали ще имат смелост да ме гледат в очите. Интересно, това ми е много интересно. Особено от някои хора. Нямам представа. Това ми е много интересно. Нямам представа. Аз няма да имам проблеми, защото за мен това не е, нали, някаква заплаха или някакъв срам или по някакъв начин. Да. Аз съм... Какво става? Какво става? Съви ме на батъл. Да. И тех ще ги пръсна на батъл. Представяш ли Тошко Юрденов и аз на раб батъл, човече? Тошко вече има съвсем друг свят, братле. Тошко е в... Тошко е Сицо Хазарта. Е, там се правят батълите. Тошко Ицо Хазарта батъл. Човек, е бати живот. Трябва... Не знам, много ми се иска да някой да ти гостува от тях. Еми, не мисля, че живеем в това време. Защото аз изпомням... А, ти го каза, бе. За Конан и за тия и за Джими. И сега гледам Джимитата, бяха за събрани. Приемственост има огромно, да, нещо, Джими, което в българските телевизии не съществува. Няма приемственост. Не може няма... ли да има едно... Не може да има една такава сбирка. Една, не знам защо не се получава. Която ти слави си правите тъшак с... Не знам. Ами не, човече, ти погледни как се развиват нещата. В смисъл, как всеки се бори за своята порция, която е получил и не си я пуска. И много вярва в себе си, в нея. И всичко ново се заклеймява. От кого? Еми от статуквото. Добре, аз питам така. Ако такова... хипотетичен свят. Ако този хипотетичен свят дойде на твоята врата и решението е от тебе, какво ще кажеш? Слави се обажда там, обажда се някой от екипа и казва: Додо, ела да заснемеме един между тебе и Слави. О, задължително. Решението е твое. Да, няма. Аз много искам това да се случи. Това би било супер. Аз се толкова... Мисля, ти си представи колко ще е хубаво за телевизията въобще, брат, в България. Ще бъде мега гледано. Да се случи, защото то имаше няколко такива момента, в които, нали, имаше събирания тип... Значи те на първия епизод, за да застанат срещу BTV, нали, когато ние излъчахме първото шоу, направиха... Слави и с Магърдич се прегърнаха в ефир заедно с Любо Неков и там и Краси Радков. Има беше тогава? Точно на първия епизод. Не, бе, това беше на първия на Рачков. На нашия първи епизод. Верно. На нашия първи епизод, тогава Халваджан отиде, мисля, показа се по скайп, тогава, кой беше един от актьорите Рачков. На... Рачков, да, Рачков отиде с Краси и си говориха двамата и това беше велик телевизионен момент за зрителите. Да. И това нещо не беше. Това не беше правено никога. Мисля, те така бяха уж връждуващи, те се караха, той имаше бифове. Съдаха се. И имаше страшни бифове между двете компании. И в този конкретен момент, точно в деня, в който ние стартираме предаването, те се събраха и си казаха колко много се харесват. Много красноречиво е това. За някакви неща. И как се появяват нови врагове, без те да бъдат същинска заплаха по някакъв начин. Хората имат представа за това как трябва да се върши работата и колко са важни те в нея. За мен винаги е било важно просто да си върша работата, без да преча на някой друг по някакъв начин, ако е възможно, да съм доволен от тази работа, която върша, и да не се, ако се сравна с някой друг, това означава, че аз признавам едно ниво. Независимо дали е то по-голямо от мене или по-надолу. Mm-hmm. Но аз сравна ли се с някого, това означава, че аз оттам нататък няма как да кача нагоре. А това е най-голямата грешка, която човек може да направи. Да спре. Да. Някъде. По някакъв начин. Добре, това ми беше интересно. Исках да знам дали... С удоволствие бих си говорил с Слави Трифонов на интервю. С огромно удоволствие бих го поканил, ако ще той да ме интервюира. Слави е труден. Така ми се струва, аз не знам, аз нямам с него... Аз не мисля, че... Защото той е труден за хората, които не знаят как да излязат от трудна ситуация. А ако, примерно, някой седи ти се дръвчи и ти се прави на труден, ти просто му кажеш, абе, какво ми се правиш на труден? Да. Мисля, аз вземи се стегни, а другите ще ги е страх да го кажат това нещо и ще продължат по сценарии, по не знам си какво и да си завършат преданието. Не, аз не искам така да бъде. Ако някой се прави на отворен, просто що се правиш на отворен? Я малко по-изи, тук сме да си вършим работа. Това е готино. Така че това е трябва това. Да го видя. Да я знам. Това трябва го видя. Не знам дали ако, мога да отправя ако официална това покана го видя. Да заповяда господин Станислав Трифонов в студиото. С удоволствие. Цялото предаване ще бъде негово. С удоволствие. И естествено, че това би било само единствено за рейтинг, но и за телевизионната история въобще.